В коридора видял ли? Те секюр! Секюр! Те секюр! Ето! Слънцо, прилича с какво? Слънцо, гледай! Чакай, не дишай! Спри! Та да диша ли? Да диша! Чакай, дай гърба! Да дишам ли? Да! На колене, за да не се изцапа. И аз съм много щастлива, дето те видях. Добре, пак ще се видим, мило. Пак ще се видим, нали? Разбира се. Чао! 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 Внимай, че си ми казвам, че си отдали, Леко. Мала и мала.